Ето го и олимпийския отбор по спринт на Пловдив. Как се казвате? Александър. Емилия. Кирил. Анжела. Райко. Ваня. Добре, запомних имената на всеки от вас. Няма проблем. Коя песен избрахте? Кой ще каже песента? Ти? Maroon 5, One More Night. И кого ще поздравиш с нея? Мама, тати, не, шегувам се всички тях. И... Чакай, мама и тати, няма ли я поздравиш? Не, не заслужават. Защо? Край. Наказана си до края. Мама заслужава. Нов айфон, нали? Знаех си, ти кого ще поздравиш? Мама, тати и котето. Котето животно или твоята приятелка? Приятелката ми. Твоята приятелка? Да. Ще пожелаш? Ще пожелава да бъде повече време с мен. Защото аз съм много готин и му заслужава. Това говорим. Ти кого ще поздравиш? Аз ще поздравя компанията, с която сме тук, защото съм много готини и защото всеки ден се събираме и се радвам, че дойдохме заедно и тичихме заедно. Гласен съм с теб, много сте готини, всички ти кого ще поздравиш? Моите родители, брат ми и цялата компания. Добре, тук има една двойка. Вие сте двойка, нали? Абсолютно. Какво ще пожелаеш на това красиво момиче? Да бъде все така красива. И сега така с теб. И твоето и за него? Ми същото. Същото. Да сме заедно, дълго. Цял живот. Да. Да, може се увка за пред камерата. Сега, ако можеш някой да направи салто за пред камерата, дали ще някой ще може... А, ето има кой да направи салто за пред камерата. Велико, велико.